Няма какво да се лъжим, в България има хора, които разсъждават така. А като си пил, се качиш колата и точно се унесеш тук на излизане от София и се събудиш в Бургас. На което резултатът е това. Просто излязох от пътя. Излязахте, изпуснахте колата, управлението, да, така ли? Да, да. Но иначе нищо ви няма. Не. И сега какво? Чакате? Чакам да видя становището на полицаите. Харесва ми също, че се стремим към рекорди и не се задоволяваме с малкото. 2-3 бири правят ли 4 промила алкохол в кръвта? 4 промила? Това не е как да стане. Но пък понякога се правим и на улави да минем между капките. Поемате дълбоко въздух и издишвате в продължение на 15 на секунди. Равномерно. Аз не виждам къде издишвате. Нали го надувам, бе? Не го надувате, издишвате! Нашите автомобилни герои има много хляб да ядат, преди обаче да настигнат руснаците, които, като се нажулят, припознават кутията си с цигари за смартфон. Алло! Алло, Руслава, ходи, пожалуйста. Темата, за съжаление, обаче е твърде сериозна и аз самият ще съм също толкова твърде сериозен на места. Неизбежно е. Нетрезвото каране е едно от най-смъртоносните хобита и под нетрезво не визирам единствено алкохолен делириум. Все повече хора започват да шофират дрогирани, направени, нашмъркани, намазани, нацепени и прочие. Нека да преговорим как различните наркотици и алкохола въздействат на карането. С оглед на постоянните нови инциденти, явно не сме си научили урок. Има две категории вещества, които променят съзнанието ти. Депресанти и стимуланти. И те са абсолютно несъвместими с безопасното шофиране. Депресантите са със седативен, разбирай, успокояващ ефект, намалявайки активността на нервната система и мозъка. Тези вещества работят по различни начини, но всички са обединени от това, че променят оценката, концентрацията и координацията зад волана. Тук попадат алкохол, тежки успокоителни като ксанакс, ментаглок и валериан може, барбитурати, разбирай, тежките сънотворни хапчета и хероин. От това по-страшно няма. Говорейки за лекарства, има и други, които също могат да ти повлияят светоусещането. Например, аз лично веднъж взех антихистамин за проста алергична реакция. Въобще не знаех какъв ще е ефекта и се качих да карам. Еми, хора, определено се почувства някакси малко по-различна реалност. Не случайно на листовките на лекарствата пише шофиране и работа с машини. Някой път може и витамин С да те кикне, ако си твърде сенситивен, затова винаги чети листовките. От депресантите отиваме на стимулантите. Очевидно те ни стимулират, но не толкова да четем или да спортуваме, а по-скоро да правим предимно тъпотии. Стимулантите забързват системите в организмите ни, увеличават ни сърцебиенето, както и допаминът в мозъка, и те всъщност се водят, че подобряват фокуса, което звучи парадоксално в контекста на шофирането. Много големи дози от тях водят до агресия на пътя, високи скорости, по-голяма възможност за предприемане на рискове. Кокаин, също познат като Бело, Чичо Коко, Чарли, Белтък и други. Употребата му в чалга заведенията става все по-популярна, напукна традиционното схващане, че щом има кючек, има само алкохол. Метамфетамин, познат още като Пико, Кашкавал, не само Сливенски, Точка и прочие. Повечето случаи на дрогирани шофьори са именно благодарение на кока и пико. И третия стимулант, също амфетамин, MDMA. По-познат също като моли или продаван още като хапчета екстази. Амфетамините ти дават прилив на енергия и еуфория, за разлика от пикото обаче, MDMA-ът е също халюциноген. Тоест, освен стимулиращите ефекти, тотално ти променя усещането за пространство и време. Няма как да подминем и марихуаната, позната още като канабис, кос, джойнт, мара, трева, ганджа, Мери Джейн, жмул и поста. Марата забавя времето ни за реакция, променя представата ни за дистанция и време, а за координацията просто да не говорим. Стигаме и до халюциногените, които не са твърде популярни у нас, но правят така да виждаш и чуваш неща, които въобще не са там. И някакси не ми е логично да ги използваме преди шофиране. LSD, халюциногенни гъби, DMT, екстази, кетамин. Правя много важна ремарка, какво казва българският закон за дрогираното шофиране. Наказателен кодекс на Република България има го и онлайн, член 34-36 алинея 3, който управлява моторно превозно средство след употреба на наркотични вещества или техни аналози, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 3 години и с глоба от 500 до 1500 лева. Подчертавам, след употреба, а не под въздействие.
Тоест, ти може да си употребил нещо 3 дни по-рано и отдавна да си изтрезнял, но то още да ти е в кръвта. Абсолютно трезвен си, качваш се, става някаква беля, идва полицая, айде сега тук дай една слюнка и айде наркомана зад вулана. И ходи обяснявай, че това е от преди 3 дни. Препоръчвам на всички съграждани, податливи на консумация на такива изделия, да се въздържат от шофиране не само същата вечер, но и няколко дни след това. Така могат да си спестят редица последвали главоболия. Няма какво да се лъжим обаче, обикновено най-бруталните катастрофи с жертви не стават от хора, които са пафнали един джойнт преди седмица. Личното ми мнение е, че пробите за наркотици трябва да се правят така, че да се разбира именно аджеба преди колко време шофьорът се е дрогирал. Кога? И колко? За да се разбере е или не е бил под въздействие по време на катастрофата, съответно в случай на инцидент това да доведе до смекчаващи и утежняващи вината обстоятелства. Според мен няма абсолютно никаква справедливост да слагаме всички в един кюб. И рецидивиста на пико, който шмърка няколко грама и се качва моментално в Q7-цата да си прави гонки на околовръстното, и 19-годишният беден студент, който, колкото и да не е редно, се е въобразил на Боб Марли с приятели 5 дни по-рано инцидента и единственото лошо, което е направил, е да изяде 2 кг пица. В нас остава усещането обаче, че наказанията за нетрезво шофиране в България не са достатъчно строги. И да, не са. Ето какво показва независимо изследване на сайта confuse.com. То ни слага на последно място в ранглиста по коефициент от няколко показатели. Съотношение глоба доход на провинилия се, максимален период за отнемане на книжка и максимална присъда. Очевидно нашата логика да галим с перце джигитите не работи, защото както всички знаят сме на първо място по жертви от катастрофи в Европейския съюз. Има още един фактор, който трябва да се вземе предвид и това са промилите в кръвта, над които ни глобяват. Те са 0,05, както и в повечето европейски страни. Но има и страни, като Унгария и Словакия, където имат нулев толеранс към спирт в кръвта и там оправдание е тип. Аз само тук малко една биречка. Не върви. Не е ли време да минем на тотално сух режим, когато очевидно нещата са на живот и смърт? Нека да обърнем поглед сега и към глобите за шофиране в нетрезво състояние у нас. Вие вече ще си прецените малки ли са те, големи ли са. Като издишаш на дрегера, се замерва съдържанието на алкохол в кръвта посредством единици. Над 0,05 до 0,08 включително. Глоба 500 лева, отнемане на 10 контролни точки и без книжка за 6 месеца. Над 0,8 промила до 1,2 на 1000 включително, глоба 1000 лева, отнемане на 10 контролни точки и без книжка за 12 месеца. При отказ да бъде проверен за употреба на алкохол или наркотици или откаже медицинско изследване, наказанието е отнемане на 12 контролни точки, без книжка за 2 години и глоба 2000 лева. Има и други наказания, като временно отнемане на шофьорската книжка, временно се спира от движение ППС-то, прекратява му се регистрацията. Очевидно обаче нищо от тези неща не може да оплаши гордите тарикати-джигити-убийци-наркомани-рецидивисти. И малко. А още по-лошото е, че очевидно има нещо тотално сбъркано и в съдебната власт и се шири едно, как да кажа, неприятно чувство на беззаконие. Ще припомня няколко случая, които нагледно показват, че не вървим на никъде. 10 септември 2018 година Петър Здравков убива до морската градина във Варна балетиста Петър Чикалов, карайки с над 110 км в час при разрешени 50. Здравков никога не е изкарвал книжка и вече е бил глобяван веднъж заради шофиране без книжка. Изненадани сме. Всички сме също супер очудени, че той бяга от местопроизшествието. Да плъснеш някого и да не му се притечеш на помощ, а да избягаш, просто ми е гнусно дори да го дефинирам. Разбира се, нашият другар предварително се е ободрил с кокаин и свалил с канабис преди да се качи зад вулана. По моите скромни разбирания за справедливост, отнемеш ли човешки живот по такъв особено безотговорен начин, мисля, че доживотната присъда е най-малкото, което можеш да получиш. Той обаче получава 7 години. А юли тази година беше предсрочно пуснат за добро поведение. Тоест, той е лежал чисто 4 години, 10 месеца и 14 дни. Честно ли? Сериозно ли? Толкова ли ви струва човешкия живот? По-малко от 5 години. 19 април 2020. Случаят с Милен Цветков. Кристиан Николов удря колата на Милен с 100 км в час на булевард Черни връх в София. Липсват данни за опит да се спре. Разбира се, че в кръвта му намираме коктейл от субстанции. Кокаин, метамфетамин,
Канабис. Количеството на амфетамина е два пъти над максималната доза. Ако нормално надрусан е от 20 до 100 единици амфетамин, Кристиан блъснал Милен Цветков на 232, на което, разбира се, подсъдимият има логично обяснение. Започват оправдания, че той консумира редовно пастичка и чайче за успокоение с канабидиол, а цялата тази дрога най-вероятно е, слушайте сега логиката, намерена в шот вечерта на рождения ден на приятелката му и той миличкия разчиствайки го допил. И това било някаква шега, разбираш ли, на негов приятел. Ала какви шегаджи, бе, мамини сладки. Отблъскват ме подобни небивалици, но очевидно съдът не е до такава степен отблъснат от тях, защото дори да ги признава за неправдоподобни, Софийският градски съд март тази година постановява 9 години затвор за Кристиан Николов. 9 години. И нали знаете какво следва? Добро поведение, домашен арест, бла-бла-бла-бла-бла, айде няколко годинки и обратно в играта. Убиха като куче един от най-качествените журналисти в България, но и това не беше достатъчно за промени. Не бяха достатъчни и билбордите с Милен из цялата страна, пък малко да се смирим, малко пък да помислим и за другия. И сдрущините по-скоро продължиха. Юли тази година тоталният рецидивист Георги Семерджиев в центъра на София отнема не един, а два човешки живота на две млади момичета. Разбира се, че отново водачът е със скъпа кола – Audi Q7. Разбира се, че отново убиецът е също надрусан. Съдебната експертиза установява наличие на метамфетамин в организма му. Но той е бил надрусан и месец по-рано, на 10 юни, когато след проверка на пътя е установено, че шофьорът няма книжка, но за сметка на това пък има дрога в кръвта. Без книжка, другиран, издирван и полицаите го пускат. Дали има полицейски чадър над него? Едва ли. Разбира се, че във фаталната нощ Георги отново шофира без валидна шофьорска книжка, но това е най-малкото. Разбира се, че вдига по предположения на разследващите над 150 км в час и разбира се, отново бяга от местопроизшествието. И разбира се, в последствие се оправдава. Бил отвлечен по-рано през деня. Тук в третия случай покриваме абсолютно идентични обстоятелства от предишните две споменати катастрофи, а и на още десетки такива в цялата страна през последните години. За потресаващото двойно убийство на Георги се предвижда лишаване от свобода между 5 и 20 години. Очевидно има нещо дълбоко сбъркано в цялата система, защото това е един порочен кръг, в който се въртим от години. И да, сега МВР засилиха проверките, супер, те и след смъртта на Милен ги засилиха, ама промени ли се нещо? Има няколко ключови думи в този задълбочаващ се проблем. Недосегаемост, безнаказаност и, разбира се, думата на нашия най-голям препъни камък за нормалното ни развитие – корупция. Вярно е, че понякога не всичко зависи от нас. Някой път нищо не зависи от нас, но друг път зависи. И в моментите, когато зависи от нас, ние можем да сведем възможността за отнет живот до минимум. Скаране трезви, без ненужни изпреварвания и без излишно газареене. За да може всички да се приберем живи и здрави. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!